Тишина, тишина, тишина. Роки, ще накажеш някое стихотворение? Малко така, а? Ти що не кажеш? Ами ще кажа. Айде. Що да не кажа? Милото знае, за разлика от някои други. Сред гробницата тъмна на скръпта, където мен съдбата заточи ме, където лъч не трепва, а нощта е господарката със странно име. А аз, художник на насмешлив бог, осъден да рисувам върху мрака. Където сам, като готвач жесток, сърцето си варя, че глад ме чака. На това му викам метафора. Може ли някой да ми каже на кого беше това? Определено не от наказателния кодекс. Карай, майче. Майче, Сори. знаеш ли на кого бяха тия стихове? Не. Бодлер. Шарл Бодлер. Един велик френски поет. Много близък приятел на Рембо. Артур Рембо, друг много голям френски поет. Но педал. Поемата е Цветя на злото. Едейте бе, четете. Не може вечно да сме прости.